Днес в DN Auto ще направим един автомобил, който е доста така голям. Както виждате, даже и ни е напълнил сервиз отгоре. Това е F150 Raptor, който е с двигател 3.5 EcoBoost с две турбини и система за горивна система, която е Dual. Има MPI и директно впръскване. Сега ще направим малко по-обстоен анализ на двигателя, който ще правим, за да има повече яснота каква е идеята и как може да бъде конвертиран по правилния начин този двигател и да работи безпроблемно. Двигателят е снабден с два вида горивни рейки. Едната отгоре, която е горната, е за MPI, а тази, която е отдолу, е за директно впръскване. Идеята на тази система е да има различно подаване на гориво в различните моменти на работа на двигателя, за да може да има по-оптимални екологии. Долната рейка, както виждате, е снабдена с датчик за високо налягане, както и горната рейка е снабдена с датчик за ниско налягане. За целта трябва да се сложи електроника, която да поддържа правилна емулация. На този двигател ще сложим електроника Nevosky Dual, която ще бъде от два блока за 6-цилиндров двигател. Едният блок ще бъде Master, другия ще бъде Slave. Идеята на тази система е да работи като два отделни модула, които да управляват едната банка и втората банка. Или казано, двигателът е разделен на две части, като по този начин се контролира смесообразуването. Лявата и дясната половина имат отделни корекции на смесите и за целта трябва ние също да направим такъв тип работа и на газ. За правилната работа на двигателя сме подбрали два редуктора Magic, които ще ги вържим да работят в паралел. Двигателят е 450 конски сили и за да има достатъчно температура и мощност сме решили да го направим с два редуктора. След като обединихме компютрите в Master и Slave или направихме основен и вторичен компютър в една обща инсталация, намерихме тяхното място и опроводихме кабелите. Променихме основно оригиналната инсталация, така че да може да бъде подходяща и да се вмести в това място, за да може да бъде близко до компютъра. Основна и важна част при автомобилите с дуал и директно впръскване, че кабелите, които се вързват към инжектори и към акумулатори, захранващи основни кабели, не трябва да бъдат удължавани заради големия ток, който използват. Сме установили какъв е реда и кои са кабелите на инжекторите за директно впръскване, е необходимо да разберем какъв е тяхният поляритет, кои са с високо напрежение и кои са с отрицателен поляритет. За целта ще използваме осцилоскопа, който е вграден в газовата уредба и ще измерим всеки по един цилиндрите и ще определим кой кабел какъв е.